Първият ден. Едно. Наричаха ме Анри Дювентадурн, но размених името си с името на. Един мъртвец. Кажи речи всеки човек, когато съм срещал, беше чувал името Вентадурн. Но колкото и да е странно, славата му е създадоха двама души, които всъщност не бяха от рода Вентадорн. Оня Бернард Дювентадурн, който изпя. Щом от сърце не пееш ти, не заслужаваш шепа плява. Той бе син на пекаря на нашия славен замък. Той пил пред Алиенора Аквитанска, след като тя се развела с Людовик VII и станала кралица на Хенри II английски. Алиенора го пратила при дъщеря си от първия брак Емария от Шампан. Ето с призрака на този певец или по право с призрака на името му трябваше да се боря, докато се наричах Анри от Вентадорн, защото всеки очакваше да пропея но аз съм прокалнат да плаша дори гърваните със своите песни. Другият вентадорн или другата вентадорн, за която знаеха всички, бе от знатния род Тюрен и се омъжи за брата ми е Бълвидю Вентадорн. Снаха ми се казваше Мария. Тя колкото пееше, толкова повече я възпяваха. Тя, Мария, изрече уния съдбовни слова, заслужавам слава не за това, че съм знатна, а защото съм жена, която може да дари с любов. Всеки. Заради нея напуснах замъка едва 16 годишен. Две. След две десетилетия бях в Рим. Настъпваше новата 1260 година от раждането на нашия спасител. Отминал беше четвъртият латерански вселенски събор с папа Инокенти III трети на върха, с двамина патриарси на завладените Иерусалим и Константинопол, с 71 митрополити, 412 епископи, 900 набати и безчислени пратеници на църковни князе и светски крале. Мнозина изпратиха свои хора да ги представят на събора. Странният рицар на свещената книга 2. Защото сами не смогнаха или не смееха да дойдат. Фрим тайно пристигнаха и така наречените или наручените водачи на албигойците граф Раймон VI Тулуски с сина си, също Раймон. Те се надяваха на папска милост. Преди събора, някъде около лятното слънцестоене, английските беарони настигнаха на рунимецките ливади своя крал Йоан Безземни и го накараха да подпише Великата харта на свободите, за да викне побеснелият Йоанн, над мен поставиха 25 крале. Папата веднага застана зад унижения Йоанн, когато сам бе отлъчил и съборът взе да реди харти против свободите. Като четеш канона против всички ереси, тръпките побиват. Съборът отне земите на старинния род на тулуските графове и ги даде на Симон Дюемонфор от Безия до Океана и от Пирените до Дордон. Фрин придружавах Симон Дюнов, съсед на Симон Дюемонфор, който получи на събора обещания провансалски замък. Той си тръгна, аз останах в Рим. Знаете ли в какво могат да превърнат един град десетки хиляди не? Емар ли ви мъже? Седмици наред валеше тих дъжд Оголинов, защото. Идеше откъм епископията на кардинал Оголинов Остия. Но и той не смогна да измие нечистотията. Симон не ми доплати, откраднаха коня ми, изгониха ме от странно приемницата. В този изтърбушен и разкъпан град разбрах колко съм отчаян. Не за това, че имам седло, а нямам кон, и не за това, че имам корем, а нямам с какво да го напълня. Не и за това, че имам меч, а няма кому да го продам. А за това, че като опитвах на вкус остроумието на редките си проговарения, усещах, че са подправени, както с захапване се разбира, че златната монета е подправена. Усетих, че повишавам глас и все по-често пипам дръжката на меча си. Това невероятно сборище, където се изприказваха толкова приказки, че кожите на всички стадагове да по света нямаше да стигнат да се запишат тези високопарни слова за вяра, чест и достоинство, зад които откровено зеха разчекнати за лъпане и хапане хищни уста, този пореден опит да се въведе някакъв порядък в Нашия объркан свят за пореден път стори ми се окончателно мена. Кара да признае, че няма да се оправим и не можем да се оправим. Антон Дончев Три. Три. Една дъждовна утрин пред жалката странноприемница, която ме прие, спряха четирима конни стражи от охраната на папата. Трябваше позорно да тръгна пешком пред стражите Рицар, ще рече конник без кон. Докато вървях, си припомнях всяко прегрешение, което бях сторил през последните месеци. Като че ли нито за едно не заслужавах да ме придружават четирима конници, и то от хората на папа като инокенти трети. Три пъти, призован от този папа, вземах кръста и тръгвах на поход. Един път към Иерусалим, втория срещу Константинопол и третия път срещу християните Александър Бейгойци. Папа Инокенти благослови още един кръстоносен поход на децата, но в него не участвах, бях. Пораснал. Инокенти трети отложи възкачването си на папския престол против всякакви обичаи, докато не дойде празникът на Свети Петър. И се разбера, без никой да го казва, дойде новият Петър. Говореше се, много тихо, че премерил плащеницата на Спасителя, която се пазеше в латерана, надявал се, че ще му излезе къса. Но плащеницата била голяма, Христос бил поедар от него. Този папа застана между Бога и хората по ниско от Бога, но по високо от хората. Той се провъзгласи за викари не на светия апостол Петър, а ми на самия Господ. Някому може да се стори, че това не е кой знае каква разлика, но излезе, че папата има право да се меси в делата не, да ръководи делата не само на духовните водачи, но и на светските владетели, пък били те дори императори. Той сам се наричаше цар на царете, владика над владиците, свещеник до века по Мелхисидеков. Защо този велик папа се бе сетил за мене? В латеранския дворец ме прие кардинал Оголино от графовете се. Ни от рода на самия папа Инокенти. Оголино му се падаше племенник. Макар да беше по-стар от него. В ония дни кардиналът вече беше старец. Кардиналът стоеше изправен в студена каменна зала. Вяло пушеше камина, вятърът развяваше тежките завеси пред тесните прозорци, под тях светеше вода. Миришеше на дим и мокри дрехи. До кардинала се тоеше доминикански монах в бяла власеница, препасана с въже, с сандали на бос крак. Като го гледах как е облечен, зазнех, като видях очите му замръзнах. Спуснал беше клепки, очите му се превръщаха в пукнатини върху каменна маска, стискаше зъби така, че устните му пресичаха. Странният рицар на свещената книга. 4. Лицето с права черта. Бях виждал някъде този човек, срещал го бях къде, не можех да си припомня. Приличаше на испанец от оная порода, отгледана в Кастилия, те са като мечове, калени в огъня на вярата и в леда на арабската ненавист. Кардиналът ми каза, рицарю Анри, получих лоши вести. Поех си дъх. От лошо до по-лошо има дълъг път. Той ми каза, развенчаният граф Раймон е слязал в Марсилия и марсилците са го посрещнали, прости ми Боже, като спасителя преди пъската. Одивих се, после бързо размислих и удивлението ми поспадна. Наистина Марсилия бе свободна търговска община, тя никога не бе принадлежала на тулуските графове. Имаха си свой Сюзерен, граф само по име. Но целият Прованс гледаше на Раймон като на смел защитник, той беше свой, обичаха го дори заради неизброимите беди, които се бяха стоварили на главата му. Трубадорите пееха за Клетия Раймон. Казах предпазливо, монсеньор, марсилците са добри католици. Кардиналът каза. Да, но са подобри добри прованселци. Слушай нататък при Раймон е. Дошъл хирот от Авиньон. И Авиньон не принадлежеше на тулуската корона. Наистина, вестите бяха лоши. Кардиналът каза, рицарят Арнолд Одегар е приветствал Раймон на чело на 300 провансалски рицари. Почваше отново. Ние кръстоносците против албигойската ерес оставихме само пожарища след себе си, но всеки знаеше, че огънят дреме под пепелта. Първият вятър и отчаянието отново подпали Прованс. Винаги бях мислил, че висок бор не бива да се превива, докато върхът му през земята трябва да се отсече или изкорени. Иначе ще се изправи и ще те метне в небето. Що можех да кажа на кардинала? Казах му, моят меч е във вашите нозе а кардиналът заговори с гласа на старозаветен пророк, който призовава гнева Божи върху главите на грешниците. И каза в неделя, когато всички истински християни се съберат на емолитва, камбаните на храмовете в Прованс ще забият на умряло. И пламъците на свещите ще бъдат стиснати с палци да угаснат, и свещите ще се хвърлят на земята. И ще настане мрак като предвестник на мрака. Който очаква душите на отвъргнатите от светата църква. Гласът на кардинала се извиси и заля залата, стените му отвърнаха с глухек. Като го гледах, спомних си как ми улекна, че са ме довели при. Антон Дончев Пет Него, а не при инокенти. Сега съжалих, че не съм срещнал самия папа в годините, когато еретиците справо громяха делата и словата на свещенослужителите, кардинал Голино, епископ на Остия, син на граф Тристан Конти, водеше скромен и чист живот, с който заслужаваше се лавата на човек с безукорна съвест, високо благочестие и забележителни знания. Но този горд и неотстъпчив човек, като сложи тярата, не се умя да се откъсне от миските страсти. Повече приличаше на жрец на ревнивия бог от Стария Завет, Отколкото наземен пратеник на кроткия Христос. Няма нищо по-страшно от праведник, който се мисли за непогрешим. За него всичко е позволено, той има правото да съди, но не може да бъде съден. А кардиналът все така гръмко заклеймяваше грешниците, да бъде отказано на тези прокажени светото причастие, да се отвъргне подаението им. Да им се откаже християнско погребение и нека труповете им се валят вън от осветената земя плячка на орли и псета. Тогава доминиканеца се обади и за пръв път чух гласа му. Той. Каза блъзена на оногова, които хване и разбие о камък малките им. Деца. Зарекох се, когато почнах да разказвам, че няма да прибягвам напред, през годините, и няма като някакво божество, което знае как ще свърши приказката, Непрестанно сам да се прекъсвам, да, но този след година ще умре. Или не, този не знае, че. Мъча се да се вселя в ума и тялото на оня Анри Дювентадорн, какъвто бях преди кажи речи 30 години. Опитвам се познанието, отчаянието и кой знае, мътроста на днешния Анри да не се промъкнат в словата и постъпките на предшественика ми. Но тук не ме сдържа да пророкувам. Тропът на отлачения Раймон ще се изхвърли в изтлял дървен ковчег извън гробището на тулуските рицари-храмовници. Черепът ще е цял, костите разбъркани, огризани от плъхове, дрипите ще се разграбят. На черепа ясно ще личи отпечата на червена лилия, знакът на френските крале, която ще сочи, че на Тулуза е било писано да принадлежи на френската корона. А кардинал Оголино, почти сетогодишен, все пак ще умре и ще лек. Не под мраморна плоча, като Папа Григорий IX. Тогава, в оня далечен ден, кардиналът ми каза: Ела с мен. Странният рицар на свещената книга. 6. 4. Конните стражи сега бяха стотина. С нас тръгна и Доминиканеца. Стигнахме до замъка на Светия Ангел, мрачната гробница на непомня кой император. Този замък, построен за гробница, ще рече за дом на смъртта. Бе станал пред дверия към смъртта, но за тези, които се бяха запътили към преизподнята. Най-напред минахме през залата с дълвите, изпълнена с огромни дълви, всяка годна да побере човек. Там клечи свит като в отрубата на майка си клетият затворник, похлупен от каменна плоча. Дръпвате само да му дадат храна. И той полека лека изпълва дълвата с изпражненията си докато се удави. От към дълвите идеха гласове, които сетне ме гонеха до смъртта, а миришеше по-лошо, отколкото на три дневнобойно поле. Слязохме някъде надолу. Тесният подземен проход от две страни бе заграден с решетки. На светлината на факлата измежду. Ръждисалите пръти се промъкваха човешки ръце, а можеха и да се лапи, та се мъчеха да ни докупат и пак се носеха писъци и зловония. Накрая стигнахме желязна врата. Кардиналът отключи с ключ, окачен на пояса му, и каза, това е килията на българските еретици. И ние влязохме само тримата с доминиканеца. Кардиналът ми каза, вземи факла. Изтръпнах, като си помислих, че стражите могат да затръшнат вратата зад гърбовете ни. Отвътре не се виждаше ключалка вдигнах факлата. Стояхме в каменна гробница, по стените проблесваше вода, бяхме слезли по-низко от вълните на Тибър. В средата, където би трябвало да лежи саркофаг, се трупаха един върху друг няколко железни съндъка. Нямаше паяжини, нямаше прах. Вдигнах глава по тавана като скъпоценни камъни светеха кристали сол. Кръвта, изпръжненията и сълзите се бяха просмукали в земята, за да достигнат до този затвор превърнати в диаманти. Тихо беше, както трябва да е тихо в гроб, само от време на време глухо изкънтяваше тежка капка. Мраз ме прониза до костите. Взех се в лицето на кардинала, то беше строго и напрегнато. Той каза на Доминиканеца, отвори един сандък. И когато Доминиканеца го стори, видях, че в сандъка има книги и свитъци. Обърнах лице към кардинала. Той ми каза. Антон Дончев. Седем. Ти какво очакваше? Хора. Тях времето отнася в небитието. Знанията и ученията са тези, които остават. И той тръгна към стената. Чак тогава видях, че там има врата. Ключът едва се превъртя, а доминиканеца напрегна мишци, за да накара вратата да отстъпи и да се открехне. Влязохме първо аз, след мене кардиналът и доминиканеца в каменна стая. По средата имаше само един неголям сандък, обкован с железни обрачи, както в приказките се разказва за сандъците със са съкровища. Кардиналът каза, в тази килия трябва да бъде затворен само един затворник, най-опасният. Тайната книга на богомилите. Мълчах. Тържественият глас на кардинала ми подсказваше, че се кани да каже нещо важно. Той каза, и ти, Анри Дювентадорн, ще доведеш тук тази страшна книга, за да бъде заключена навеки. Разбрах защо съм доведен. То се знае, бях чувал за тайната книга на богомилите. Но бях чувал и за съкровищата на богомилите за Сандацис. Рубини и турби с злато, пренесени на времето в Емон Сегюр след пада. Нето на българското царство. Вярвах на тези приказки толкова, колкото и в чашата на грал. Излизаше, че книгата съществува, иначе нямаше най-могъщият римски кардинал да ме води изпред дверието на ада. Кардиналът каза, когато книгата влезе във вечния си затвор, ти ще получиш 5000 златни венециански дуката. Поразен, изрекох, преди да се замисля, една книга, която струва 5000 дуката. Кардиналът каза, ти, Анри, струваш толкова. А книгата струва много-много повече. Тя е безценна. Колко мислиш, че ще струва новият поход срещу еретиците? Мълчах. И те мълчаха. Трябваше да проговоря и аз запитах, какво има в тази книга. Кардиналът каза, корените на ересите, които разтърсват нашия християнски свят и светата католическа черква. Доминика каза, прокълнатите червеи, които гризат благословеното дърво на светия кръст. Кардиналът каза, свети Бернар казва за еретиците, те са безокорни, никому не. Странният рицар на свещената книга 8. Правят зло, не едат даром хляба си и учат, че всеки трябва да живее от плодовете на своя труд. Много добри християни могат да се получат от тях. Казах му. Монсеньор, благородството, което показвате към тези еретици, е по-голямо дори от вашата справедливост. Кардиналът въздъхна и ми каза, това не е благородство. Не е и справедливост. Но за да победиш един враг, трябва да му дадеш цената, която заслужава. Той отиде до съндъка и затърси ключ във връзката, която носеше окачена на шията си. Плащът му се разтвори и светна ризница. Сега приличаше на воин, а не на свещенослужител. Той каза, само най-преданите синове на църквата могат да надникнат в бездната на този гроб. Казах му, ваше светейшество, вашето доверие и благоволение е най-голямата ми награда. Той невесело се изсмя, моето благоволение заедно с 5000 златни флорини. Казах му не толкова за да се пазаря, а за да разсея с някакво човешко чувство тази мрачна тържественост, която хладенеше като каеменните стени, монсеньор, не е точно. Кардиналът най-напред не ме разбра, само усети, че се мъча да раз. Движа облака на предвечен студ и на неумолима обреченост, който бе. Започнал да ни притиска. Той каза, може би искаш да кажеш, че ти стига моето благоволение. Казах му, позволявам си да ви припомня, че говорим за 5000 венециански дуката, а не за флорини. Ако някой не знае, златните венецианки бяха по-тежки от флоринките. Доминиканеца презрително и сумтя. Кардиналът намери сили да открехне сандъка. На дъното лежеше един едничък лист пергамент. Прилепнал за желязото, непреганат. Протегнах ръка, но кардиналът хвана китката ми. Той съм вдигна листа и поефаклата от ръката ми. После каза Евангелие на Свети Йоан. Неволно рекох. Антон Дончев 9. Четвъртото Евангелие Доминиканеца почти викна с внезапно бликнала страст, която ме стресна, Петото Евангелие. Лъжливата Библия на еретиците Кардиналът заговори, без да гледа листа, питанията на Свети Йоан и ответите на Христа Бога наш, записани от ръката на самия светец. За това как дяволът сътвори света и въстана срещу Бога, за това как презрените църковници накараха хората да се кланят на кръста, на който бе разпнат Божият син. И да се молят пред новите идоли, наречени икони. Докато кардиналът говореше, лицето му се измени. Очите му потъмняха и се отсъклиха, устните му се гърчеха тънки и жестоки. Той сякаш изплюваше думите, чиято горчивина не можеше да изтърпи. Изричаше ги и се гнусеше, че ги изрича и се страхуваше от изреченото. Но намираше сили да ги произнесе. Кардиналът отпусна листа и затвори очи. Въдеше думите като черни риби от мръсна вода. Той каза, там пише против светото причастие и светата литургия. Изпря, като нямаше сили да произнася скверните слова. Тогава ка. Тойк зазвуча гласът на доминиканеца, там се хулят свещените сънове и се говори, че свещеникът е обикновен смъртен. Кардиналът отново проговори, там пише, че църквата не бива да се меси в работите на света и църствата. Доминиканец изрече, и че бедняците не трябва да се повлияват на господарите си. Слушах тези гласове, които се гонеха в полумрака на каменната гробница, като че ли участвах в някаква черна литургия в подземен храм на отритнат над Бог. Усетих тръпки на лошо предчувствие и в същото време проклетото изкушение да питна и прочета тази книга. Когато гласовете отзвучаха, само казах, тази книга наистина струва повече от турба злато. Кардиналът като че ли бе дошъл на себе си. Каза, тази книга е главнята, която разпали десетки ереси по целия човешки свят. Моите очи и уши ми донесоха, че прокълнатият огън ще бъде пренесен до Окситания, за да се превърне тази главня адското огнище, тази лъжлива и прокълната Библия, в хоругва на обигойците й. Да ги поведе в битката с моето воинство. Странният рицар на свещената книга. 10. Казах решително, книгата няма да стигне до Прованс. Къде е сега? Кардиналът каза, в България. Доминиканеца каза, албигойците ще изпратят един трубадур, Пейре от Емуасък, който трябва да пренесе книгата или да води български пратеници. Ще тръгнеш след него и ще стигнеш до книгата. Казах, тръгвам още днес. Кардиналът каза, опрощавам отнапред всички грехове, които можеш да сториш в тези дни, когато гониш книгата. Разбрах, пръщаха ме да уловя книгата, все едно, че ми заръчваха убийство или много убийства. Кардиналът каза още, тъй като ще бъдеш измежду еретици, дори тяхното дихание може да застраши спасението на вечната ти душа. За това запомни само една дума, тя е ключ към спасението. Нетърпимост. И повтори, като отделяше сричка от сричка, нетърпимост. Сега кажи ти. Казах нетърпимост. Тъй направих първата крачка към свещената книга. Пет. Бавно възлязохме по тъмните подземия на затвора Сан Анджело и едва не възкликнах от радост, като видях синото небе. Дадоха ми шепа монети и ми казаха да чакам знак за тръгване. И веднага след мене поеха двама здравеняци. Минаха три дни, те не се отделяха от мене. Не се криеха в гостоприемниците, сядаха на съседна маса, а щом нямаше място и до мене. Единият спеше пред прага ми. На третата нощ прекрачих тялото на заспалия си страж и тръгнах да дира доминиканеца. Знаех го къде нощува в някакво обежище за странстващи муна си минах походник, който вървеше през стени, дебели като на крепост. Влязох във вътрешния двор. Прозорчето на килията на Антон Дончев Единадесет Доминиканеца светеше. Когато приближих, чух дълбоки, приглушени стенания. Настрахнах и побързах да почукам на вратата. Отвори ми доминиканеца, наметнат с груба бяла дреха. Цялата килия сияеше горяха десетина свещи, наредени по направо на пода. Лицето на доминиканеца бе потно и измъчено, разширените му зеници чернееха, устните му трепереха. Приличаше на човек, който се е отдавал на таен порок. За прилича ми, прости ми, Боже на жена. Видях върху овчата кожа, просната на пода, триопашът бич. Доминиканеца се беше самобичувал. Изведнъж разбрах защо мислех, че вече съм срещал Доминиканеца. Той ми напомняше за Свети Доминик, сега го наричат Светия, тогава се наричаше просто Доминик де Гусман, но го обявиха за Светия няколко години след смъртта му. Доминиканеца бе висок, колкото своя учител и като него бавно извръщаше глава, за да вдигне внезапно поглед с белеснали очи, сякаш на срещати ти светваха върховете на две стрели, заредени в един арбалет. Като Доминик и той протягаше двете си ръце напред. Пред гърдите, с разтворени длани и като челите отблъстваше от себе си, докато искаше да те прегърне. Признах си, че от доста време почнах да оприличавам хората, които срещам, на други, които вече познавам. Оприличавах ги и на животни. Объркан от този поток на лица, разсъдъкът ми се мъчеше някак да ги подреди, за да може да ги обхване. Казах си, лъжа се, как мога да помисля, че този човек прилича на Доминик. Защото Доминиканеца доказваше как може външната прилика само да подчертае колко далече е подражателят от своя комир. Колкото е далече мърлявото черно коте от черната пантера. Срещнах Доминик, тогава все още не беше светия в дъждовен ден, на кална пътека. Вървеше начало на 12 мъже и те гологлави, мокри и боси като него. Далеч назад го следваше тълпа мъже и жени, този ден той искаше да върви сам с учениците си. Черна верига тежеше на раменете му, но той кръчеше с вдигнато чело, сякаш носеше коро. На. От двете страни на гърдите му висяха двата му сандала, той пренася. Ще на плещите си невидимо същество, от което се виждаха само сандалите. То съществото слизаше от раменете му в градовете, защото Доминик обуваше сандалите. И 12 ученици приличаха на него, както му приличаше Доминиканеца пред мене толкова, колкото котетата приличат на пантера. Виждал съм Доминик, изписан на стени на храмове и домове, върху пергаменти и ръкописи. Къде са видели живописците това кръгло лице? Странният рицар на свещената книга. 12. Тези пухкави устни, тези извити вежди. И как са имали дързост да изпишат папата над Доминик и как светята отдолу го благославя. Та папата не заслужаваше да целуне окървавените и кални нозе на човека, когато срещнах. не ги видях двамата с Франческо от Асизи и Доминик като издялан от обсидиан, онова черно вулканично стъкло, франческо светъл като планински кристал беше на събора в Санта Мария де Леаньоли, където се събраха 5000 монаси. Обичах Франческо, но тогава си помислих, че ако би трябвало да следвам единия, то бих тръгнал след Доминик. Те бяха двамината бедняци, които поискаха да ги положат голи на гола земя, когато умираха а сега, след 25 години, францисканците имат хиляда манастира, а доминиканците 500. Ето такива като човека срещу мене, които приличаха на Доминик по движенията на ръцете и главата, щяха волно или неволно да преиначат словата и делата му. Винаги съм се чудил защо последователите на. Доминик твърдяха, че майка му чувала куче да лае в отробата и кратко, когато. Го носила под сърцето си знак, че ще роди верен страж на църквата. Струваше ми се, че те обиждат светостта на майчинството. Но можех да повярвам, че майката на Доминиканеца е чувала куче да лае в отробата и кратко. Доминиканеца видя смута на погледа ми, но помисли, че се чудяна. Толкова свещи. И ми каза с глух глас, който възвръщаше силата си, свещите горят, защото князът на мрака дебне в нощта нас, своите врагове. Казах му, махни от мене тези псета, които си пратил по петите ми. Той ми каза, те са изпратени да те пазят. Повдигнах рамене. Той ми накрай мене и затвори вратата. Видях по гърба му кървави петна върху бялата власеница. После насреща ми светнаха очите му, бялото пълно с кръв. Каза ми, не ти вярвам. Въздъхнах дълбоко, за да се овладея. Не знаех как трябва да се държа, когато монахта обижда в очите. Той каза, светият отец ти повери една от тайните на Божията църква. Малчах. Той продължи да говори, зная, че ако бях рицар като тебе, щеше да ме убиеш. Но ти повтарям, не ти вярвам. Ти можеш да отидеш при албигойците и да им продадеш тайната. Семаех се, можах само да му кажа. Антон Дончев 13 Аз съм рицар. Той сложи длани на раменете ми, потреперих, но не се отдръпнах. Той заговори с друг глас задушевен, но пълен с някаква горчива страст. И ми каза, Анри, да, ти си рицар. За това не ти вярвам. Същият този прованс, който роди албигойците, роди и вас, рицарите, с вашата куртуазия, вашите трубадори и легенди. Ти си рицар. Първата ваша заповед е служи на Христа и Божията църква а вие разменихте Божията майка с вашата дама на сърцето и вместо псалми пеете балади. В същото време вашите кули са притони на безчестието и разврата и вие пребивате жените и дъщерите си. Втората ти заповед е с едното острия на меча коли са ръцините, с другото силния, който гнети слабите. Папата ви прати към гроба Божи, вие разграбихте Константинопол. Има ли по-големи главорези от твоите рицари? Трета заповед е вярност към Сюзерена, ако той не е против църквата. А ти се отмяташ като неверен лък, днес служиш на един господар, утре на друг, ако ти плати повече. Що можех да му кажа? Да почна да се оправдавам. Едно нещо е. Рицарството, друго е рицарят. Така е и с църквата да не би Христос и християните да имат нещо общо с папата и епископите. Мълчах, той още каза, Анри, десет пъти при тебе идваха братята от нашите ордени. Дойдоха братята Йоанити и ти казаха, сложи черния плащ с белия кръст и стани един от нас. Ти каза, не искам. Дойдоха братя храмовници и ти казаха, сложи белия плащ с червения кръст и ела да браним гроба Господен. Ти каза, не. Идваха братята в тонци и казаха, сложи белия плащ с черния кръст и ела да се борим с варварите, ливонците, московитяните и другите неверници. Ти каза, далече е. Защо не застана като рицар монах под Христовото знаме? За да можеш да продадеш меча си на този, който ти плати повече. Ако светият отец ти беше казал, Анри, иди и донеси скверната книга на богомилите, ето ти моята благословия, ти щеше да се изсмееш. Но той ти каза, ето ти пет хиляди златици. И ти прие. Той взе да се задъхва, а ставах все поспокоен. Казах му. Ти беше ли, когато казах на Робер Гюронсуа, преди битка такива? Слова са губене на време. Махни песовете, които гризат петите ми, или ще ги отстраня. Той се усмихна все още със странния привкус на женска слабост, който ме потърсваше. Каза ми, ще ги убиеш ли? Или ще убиеш мене? Свалих дланите му от раеменете си и му казах. Странният рицар на свещената книга. 14. Защо тогава извикахте нас, рицарите, да се справим с албигойците? Защо не ги победихте с вашите проповеди и вашата правда? Не можехте ли без нашите мечове? Той ми каза, да, вие ги избивате, но за да заграбите земите на жертвите си. Ти, царят, гориш евреина, за да вземеш златото му, аз монахът се завирам в подземията, горя с огън и късам с клещи, за да изтръгна ереста от сърцето на заблудените и да спася безсмъртната им душа. Мълчах. Поисках да си тръгна. Изведнъж той като че ли почна да се задушава, гласът му засъска. Каза ми, почекай. Ще ти разкрия една тайна. Светият отец Доминик санувал си на Божий, възсиял на висок трон, я на Бога отец. Гневен и тъжен той гледал тълпата грешници, коленичили пред него. В ръцете си държал три копия, едно за горди, второто за алчни, третото за развратните. Божията майка прегръщала коленете му и го молела за милост. Анри, тя молела милост за вас, рицарите и гърди са тези, в които му? Гъд да се забият и трите копия. Твоите? Този човек ме мразеше. Той търсеше основания за своята омраза, че съм рицар, че съм горделив, че съм жесток. Но за омразата, както и за любовта, няма основания и обяснение. Той ме мразеше, защото бях аз. Не можех да му отвърна с омраза. Тръгнах си и се обърнах на пръга попитах го, защо тогава ме избрахте. Той ми каза, ти говориш езика на богомилите българи, ти уби Робер Гюрон Соа и ти си алчен. Антон Дончев 15. Вторият ден Едно Измина първият ден. Остават ми 14 дни да напиша своите спомени. Имах 15 и за един ден написах тези първи страници. Спомените ме завладяват, забравям къде съм. Песнопенията, които се разнасят около мен, не ми пречат. Всъщност в моя власт е да реша дали ми остават 14 дни или, да речем, 14 години. Но безпощадно ясно усещам, че ако се откажа от името, с което сега ме викат, не бива да разказвам за богомилите или да разказвам със съвсем, съвсем други слова. Хората, които описвам в спомените си, до един са мъртви. Когато извикам едно име, веднага си казвам, надживях го. Сред толкова многобройни мъртъвци човек започва плахо и неуверено да вярва, че и той може да умре. Но аз се усещам пожив от всякога. Ако изчезна завинаги, не е ли все едно дали ще умра след 14 дни или след 14 години? Хората, които пеят около мене, са уверени, че няма да се върнат в телата си. Другите, които се готвят да ме убият, вярват във Възкресението. Предполагам, че всички ще се озовем за своя почуда на едно и също място и тук, където не сме очаквали да попаднем. Дишам равно и спокойно, сърцето ми бие като на младенец. Пиша с. Лявата ръка по-бързо, отколкото очаквах, ще успея да разкажа повече отколкото бях намислил. Не бива да бързам. Не бива да бързам. Иска ми се да пиша спокойно и мъдро. Спомените ми да са бистри като вода, дълго престояла в сребърен съсъд, цялата матилка отдавна да се е отаила на дъното. Не мога. Спомените ме влекат като планински поток, набързайте ме мятат и млатят, само понякога ме довличат в тих вир и тогава, олекнал, виждам небето. Признавам, че ще съм написал, каквото съм написал. Няма да има време да се връщам, да умувам, да преправям. Спомних си думите на краля, когато ме удари с меча си по рамото и ми каза, прави каквото трябва, да става, каквото ще. Странният рицар на свещената книга. 16. 2 И тъй разбрах, защо папата избра да гоня тайната книга мене, Бет. Ние рицар странник, осъден, докато е жив, да няма дом, а като умре, да няма гроб. На стената в нашата трапезна зала висеше гублен, благородно потъмнял от прах и дим, макар да беше далеч от камината. На гублена сеят. На млада дама плетеше косите си, половината падаха като жълт водопад до земята, другата половина беше вече заплетена в златна плитка. Над главата и кратко цъфтеше розов храст с три червени цвята. Пред дамата седеше рицар целият в желязо и държеше огледало. На знаменцето върху копието му, забито в земята, светеха същите три червени рози. Зад него биеше скопито оседланият му кон, с златен кръст на челото. Колкото пъти го погледнах и дори когато само си спомнях за него, долавях тиха песен, чувах гласове на труба дори и звуци на лютни и вюли. Този гублен от детството ми до бягството ми от замъка падаше като. Завеса пред очите ми и заменяше живия свят с мечти. Когато тръгнах по земята, гобленът взе да се протрива. Нишките му изтъняваха, а после се късаха. Най-напред като мъгляви сенки, посетне като все порезки изображения се размърдаха същества от друг свят полузверове, полухора, които се сплитаха в борба и поход. Оная е дама. Иони рицар седяха неподвижни, а тези сенки мърдаха, тъмнееха, наливаха се с кръв или кръвта изтичаше от тях. Някъде далеч като че ли взе да мъжделее друг гублен, който тъчеше трети свят, и там като че ли пак звучеше тиха песен, но тази гмеш от козина, зъби и ногти ми пречеше да се приближа, за да видя какво има зад новата завеса. Още момче, с голям ръст, но малко, он, попаднах като уражен в Иерусалимското царство. Иерусалим е пъпът на земята, той е като втори рай. Който тук е тъжен и беден, там ще бъде радостен и богат. Папата го е казал. Повярвах му. За да видя как умиращите от жажда рицари пият това, което сами изцеждат от себе си. Как изяждат мъртвите си коне и яздят кръстави бикове, а товарят щитовете си на костелеви овни. Там срещнах Ричард Лъвското сърце, който олицетворяваше за мене момчето, рицаря отгублена. И разбрах, че е наречен лъвско сърце, защото като звяр бе разкъсал емесина и бе изклал беззащитната си Да, той беше бясно дързък, но и безразсъден, алчен и жесток. С високо. Емерие и наглост той вършеше невероятни глупости и после търчеше да ги поправя с храброст и неуморимост. Спеше с мъже, ездеше конна. Антон Дончев 17. Шията с нанис от арабски глави. А прекрасната дама под розите се превърна в оскотяла от страх окървавена пленница или в пристанищна продажница, която през нощта снема дори шпорите ти. Да, много загубих в Палестина, но успях да видя, че враговете ни също са хора, а не изчадия адови. Селадин, кюрдът, в дните на примирие ми изпращаше кошници с плодове. Той със своите си ръце напои умиращия от жажда Иерусалимски крал. Дори свети Франциск възкликна, мюсулманите са почисти духом от християните и напусна нашия стан. Върнах се във Франция с объркано сърце и шепа злато в пазвата. Заскитах от университет на университет с нечиста и развратна тълпа от ученици, която само шумеше, биеше се с граждани или с стражите, гръбеше или просеше. Четоха беляр, авероес и маймонит. Но как можех да дъра гърло по кръчмите аз, който бях видял изсечена гора с набити клетници върху дънерите? Върнах се при меча и щита, получих шпорите на рицар. Взех отново кръста в шампан, в замъка Екри, след турнира, в който съборих от коня самия граф Луи Дюбелуа, вечна му памет. Заедно с мене, трябва да кажа, аз с тях кръста целунаха Рено Дюемон Мирай и самият Симон Дюемон Фор, палачът на обигойците. Кардинал Пьеротка даваше на всеки кръстоносец опрощение на всички грехове, които е сторил, но и които е изповядал, ако носеше кръста само една година. Признах си, че съм пожелал жената на брата си. Една година в служба на Бога е нищо и никакво разплащане за такъв грях ние не освободихме гроба господен. Венецианският душ Дандоло, тогава 90 годишен старец, намери път да си отмъсти на румеите, които го бяха ослепили. Уж ни водеше Будуен Фландърски, но умът и сърцето на похода беше слепият Дандоло. Още го сънувам изправен до знамето на Свети Марко. Папа Инокенти отлъчи венецианците, но после ги опрости, защото получи източната църква и поиска една пета. От плячката Борбата за престола на Румейската империя беше на низот. Предателства, ослепявания и убийства Ние върнахме Исаак, друг клетник, ослепен от брата си. Но румеите възстанаха, синът му Алексий бе убит, Исаак умря от мъка. И ние влязохме в Константинопол. Нашите кръстоносци изнасилваха монахини върху патриаршеския престол. Обличаха му на си в женски дрехи и ги караха да се съвокупляват помежду си. Ограбиха църквите и продаваха светите мощи. Бронзовите изваяния на праксител и скупас. Странният рицар на свещената книга. 18. Претопиха в груби монети. В дворците намерихме такива съкровища, че като свидетелствам според истината и съвестта си, пиша, откакто светът е създаден, не е ограбвана такава плячка в нито един град. В три църкви пред стража от французи и венецианци без трупа на плячка за 800 000 сребърни марки и двойно повече без скрито от кръците. Граф Дюсенпол Пол повели да бъде обесен с щита си рицар, който бе задържал за себе си турба златни номизми. Ако трябваше да се беси всеки крадец, нямаше да останат живи да ги погребат. И аз трябваше да бъда обесен. Върху развалините на източния Рим изникна Латинска империя. Но Венеция получи, кажи речи, цялата древна елада, островите на Егейско море и Крит. Гордата морска република имаше повече земя от всички кръстоносци. Три седмици след Великден за император бе избран граф Бодуен Дюфландър и Дюено. Сетни графовете и бароните се метнаха на конете и тръгнаха да завладяват земите, които им се паднаха при голямата. Подялба. А мнозина дори не можеха да произнесат имената на новите си. Замъци. За пръв път, откак зърнах отдалеч стените на бащиния си замък, поисках да си имам и аз една кула, където да се оттегля. На 25 години вече се изморих да убивам и да гледам как убиват. Тогава румейте възстанаха и се разбраха със своите вечни врагове българите. Нашият император тръгна срещу Йоанис, краля на Влахия и България, и ние бяхме разбити от българите в битката при Адрианопол. Граф Луидио Белоа бе убит заедно с стотици знатни люде, чието имена нямам време да изброя, а император Будоен отиде в плен. Плениха и мене. Прекарах в престолния град на българите царев град Търнов две години до смъртта на крал Йоанис или Йоаница, а българите го наричаха Калуян. Срещнах го няколко пъти и беше чуден човек, с цяла глава по-висок от хората си, с неистов блясък в очите, като обхванат от бесни страсти, но окован с нажежени вериги, които иска да разкъса. Жилите по челото му, врата му и ръцете му бяха издути и топтяха, като че. Ли сърцето му е и сега ще се пръсне? Или като че ли имаше три сърца? Той беше третият брат и двамата му братя били царе преди него, но били убити. Разказваха ми, че когато и тримата били живи, живеели единни като човек с три сърца. През тези две години живях нито добре, нито зле. Император Белдуена плати своя плътски данък, аз оцелях. Българите ме хранеха, защото. Антон Дончев 9 на 10 Чакаха откуп. И наистина пристигаха пратеници с турби злато и мнози на приятели и неприятели, пленени при Адрианопол, поемаха към Латинската империя. Пратих писмо до брата си не кой да и, а самия е бъл видео да ме откупи. Но прекрасно знаех, че няма да ми прати изпукана пара. Защото в нашия замък вместо сребърни потири се поднасяха любезни речи и вместо копринени тъкани се тъчаха изкусни канцони. Когато Калуяно умря, дойде Борил. Той беше нелош и недобър и като човек, и като крал. Но и аз да живеех като него в Калуяновия заемък, където Калуяновото ложе се ширеше като за двама обикновения мъже, и да ми даваха да обуя Калуяновия бутуш, в който можеха да влязат и двата ми крака, и да ме караха да размахам Калуяновия меч, дето едва го вдигах, и аз като Борил бих се лутал между пъченето и снишаването. Кой знае до кога щях да оцелея, ако нашите стражници кумани не играеха с нас, пленниците, една жестока игра. Играеше се с кукълчета. Като зарове с изписани знаци от всяка страна. Ние, пленниците, нямах. Ме пари чакахме ги, за това залагахме или око, или пръст на ръката. Насреща можехме да получим добра храна или няколко часа в обетията на жена. Не исках да играя, но ме принудиха. Нито веднъж не загубих. Накрая предводителят на стражите, Емеркит, без име на баща, рече, заложи главата си срещу свободата си. Той никога не играеше с пленниците. Този Емеркит носеше името на племето си. Чингис хан бе изклал всички Емеркити до крак, останал беше само този мъж. Последният Емеркит. Хвърлихме заровете спечелих. Емеркит дълго ме гледа в очите и ми каза, ти игра сто пъти и сто пъти спечели. Броих ги. Затова поисках да играя с теб на стотния път. Това не се случва в света на живите. Боговете те пазят за странна участ. Сетне в потайна дуба ме заведе до граничния окоп и ме пусна на свобода. Колкото до второто основание на папата да ме избере за ловец на тайната книга убийството на Робер Дюронсуа, то аз го убих не. Защото защитих честа на френските рицари, а защото му завидях. Това стана на седмата година от Албигойските войни. Още като прочетох посланието на папа Инокенти III, разбрах, че започва най-големият грабеж в историята на френските земи, по-голям от грабежите в Константинопол. Да, Прованс бе заразен, се ресетана. Странният рицар на свещената книга. 20. Албигойството, което отричаше властта на папата. Но никой нямаше да се вдигне да защитава чистотата на вярата, ако не му се плати и то добре. Прованс бе богат, Прованс бе като дърво с златни листа и златни плодове, по което еретиците лазеха като гасеници. За да се изтребят, дървото трябваше да се отсече. Най-големият враг на лисицата е нейната кожа. Папата пишеше, вдигнете се, войни Христови. Изтребвайте нечестивците с всички средства, които ви открие Бог. Постъпвайте с тях още по зле, отколкото са сарацините, защото те са полоши от тях. Що се отнася до граф Раймон, изгонете го с привържениците му от замъците му вземете земята, за да могат правоверните католици да се настанят във владенията на еретиците. Като горех ръкописите си, намерих посланието на папата Тая гореща факла, която подпали кладите за милион и половина провансалци. Всяко слово, което изписах, е слово на папата. И аз се качих на коня, бях католик, търсех злато и земя. Кръст Стът се вдигна на поход срещу Ересета, френският крал Филип 2 август вдигна поход срещу своя васел Раймон VI, син на Раймон, по Божия милост Херцог Нарбонски, граф Тулуски и Провански Маркис. Познавах Филип Август, посет не го опознах още по-добре. Той беше снажен и красив, обичаше да хапне, да пийне и да се повесели. Дори споделяше постелята на Ричард лъвското сърце. Усмивката не слизаше от устните му имаше тръпчинка на брадичката. Но после, като видях маската на барон да отървил, оная, която се смееше, спомних си за крал Филип. Устните му се усмихваха, очите му леденеха. Той беше истин секирицър по избухливост, жестокост и суеверие, но беше хитър, находчив и най-вече опорит държавник. Той искаше обръчът на короната на капетингите с урифламите да огради всички френски земи като крепостна стена. Бароните казваха, Филип е по-ужасен от лъв и похищен от орел. Защото Филип сриваше замъците им до основи, бесеше ги по. Сейчеше ги. Воюваше с англичаните с Хенрих II от плантагенетите. Който от баща си получи западна Франция, а от жена си Алиенора Южна. Хенрих английски, уж васъл на Филип, владееше повече френски земи от самия крал на Франция. Но Хенрих се сечепка с Томас Бекет страстна, честолюбива и надменна душа, когато направи кентърберийски архиепископ, за да може свети Томас да му каже, длъжен съм да оскърбя или Бога, или краля. Филип Август победи англичаните при Бълвил, бих се до краля, щитът му кънтеше от удари на вражи мечове и неговият меч се окървави. Надживяв и Филип. Насреща му стоеше. Антон Дончев. 21. Раймон Шести, наречен водач на албигойците. Боже мой, та той беше добър католик. Когато умираше, молеше се безмълвно, защото унемя да го приобщат към папската църква. Но абатът до смъртното му легло не се отказа от своята връжда. Тогава един от рицарите храмовници, които стояха край него, свали плаща си с червения кръст и го положи върху Раймон. Абътът посегна да го смъкне, но Раймон се вкопчи в него и умря. И тъй водачът на еретиците бе католик. Ние се биехме не срещу. Съвършените албигойци, тяхното учение им запретяваше да докосват оръжие, ние се биехме срещу защитниците на Прованс. На времето през първия кръстоносен поход, Раймон Толуски, Едано старец до себе си с младата си жена Елвира и Смунаха, който носел светите мощи, Раймон водел най-благочестивите и най-блескавите отряди от Христовото воинство тие на прованселците. Сега се биехме с потомците на уния кръстоносци. Но ние срещахме не само копията на рицарите, а и чуковете на ковачите, сърповете на жътварите, секирите на дърварите, кросната на тъкачите. Мотиките на Лозарите Не се умявахме да разберем как рицар може да се бие наред с търговец и дори да се жени за дъщеря му. За нас дъщерите на гражданите служиха да огласяват нощите ни със своите престорени или истински ужасени писъци. Прованселските рицари бранеха земите си от французите, а гражданите умираха за свободния, богат и весел живот на Прованс. Дори в Тулуза с двореца на Раймон VI оправ. Ляваше независим магистрат и съвет, избран от гражданите. Когато сри. Нахместените на Тулуза, провансалците ги вдигнаха за три дни, мъже до жени, деца до старци, свила до коноп. Но всички пееха своите песни на своя език. Сам Филип Август не тръгна срещу Раймон, макар папата да му пръщаше послание след послание, Филип отклони и от четвърти, след като Оня обеща да тръгне срещу еретиците, за да получи в Рим императорската си корона. Защото Филип не искаше чужда помощ и чужди грабители в земите на бароните, които се водеха негови васели. И нашето кръстоносно воинство пое срещу албигойците казваха, че сме повече от 200 000 души, водено от Симон Дюемонфор, католика, глигана на ардените, кървавото северно сияние. Аз яздех под знамето с кръста. И знаех като Филип Август, че обигойството ще изчезне, когато прованселските барони до един станат французи. Не успях да стана и нямаше да стана прованселски барон. Симон Дюемонфор не можеше да чете и да пише, когато му носеха важни. Странният рицар на свещената книга. 22. Послания той трябваше или да погуби четеца им, или да го позлати. Избиваше разкаялите се еретици, като казваше, ако лъже, че се връща при светата църква, смъртта е наказание за лъжата му. Ако казва истината смъртта е изкупление за предишния му грях. Когато Раймон влезе в уж покорената Тулуза, Симон скри от нас, рицарите, тази вест и заяви, че градът ни чака с празнични трапези. И чак пред стените на Тулуза призна истината. Когато Роже племенник на Раймон излезе от непристъпните стени на Каркасон и дойде при нас за преговори, ние го убихме и казахме, че е умрял от преяждане. И пуснахме каркасонците жените по ризи, мъжете по гащи. Провансълците ни връщаха със същата ненавист, когато разбиха подавинен Вилхелм Красивия, принц Орански, те жив го удраха. Симон Дюемон Фурме мразеше, за него нашият замък бе прекалено близо до Прованс възторжената Алиса, жена му, не можеше да ме търпи. Разбирах се с сина му Амори, той беше храбър, но изглежда. Ще ме наред с свирепия си баща. Защо ме мразеха? Защото из. Как да си остана независим? Не исках да се присъединя към никоя глутница или клика. Наемник бях, но не исках да преклоня глава, да сложа на врата си железния бутуш на някой граф и да кажа, където ти, там и аз. Та и никога нямаше да получа на земя, ами и кръст върху гроба. Когато заших за трети път кръстния знак върху плаща си и тръгнах на поход този път срещу християни, мислех си, че албигойската война ще трае месец-два, най-много година. Минаха седем години. Тогава не знаех, че остават още тринайсет. Разрушените крепости изникваха отново, потопените кораби изплуваха върху вълните, дори мъртвите като чели излизаха от гробовете си. Ние сечахме дърветата в провансълските лесове, но корените оставаха в земята. Мислех си, че това е война на суровия север срещу Нежния юг, но разбрах, че Ересета още дълго ще живее, защото е душата на Прованс. Изморих се, отчеях се. И дойде прокълнатият ден когато он е глупак Робер Гюронсуа. Изрече съдбовните си думи. С него се бихме в Адрианопол, с него стра. Дахме в Търнов. А той се опълчи срещу епископ Фулкон, когато он е каза, всички мъже и жени и даже кърмачетата Тулуски трябва да загинат под острието на меча. Останалите живи да се пръснат по манастирите. Робер каза, вашият съвет е пагубен. Ние, които завоювахме тази земя, не успяхме да привлечем сърцата на нейните жители. Френският трицар винаги има успех в началото на борбата, но когато достигне целта си, той става надменени и гордостта му го погубва. Всичко, което ние. Антон Дончев. 23. Придобихме с храброст, сега го губим с управлението си. Нашият граф Симон отдаде страната в ръцете на ненависни люде, които вдигнаха народа срещу себе си със своя произвол. И Бог, който винаги е справедлив, чу техните вопли и видя нашите непрестанни неправди. За това, че ние поставихме за управители лъки и негодей, сега и да разплатата с граф Симон. Защото на нашите земляци гледат като на разбойници. Мислех тъкмо като него. Аз трябваше да изрека тези слова страхлив ли бях. Казах всякакви подобни слова преди битка с загуба на време. Намерих скуда да обидя Робер, предизвиках го и го убих в честен двубой. Нашите рицари ме възхваляваха, съм Симон от Руниска перническа похвала. 4. За третото основание на избора алчен ли бях? Лъмтях за гола села въдопадането на Константинопол. Два минарицари рицари претърсвахме изоставен дворец, когато от някъде изскочи ромеец със сабя. Той уби човека до мене, защо го избра за първи удар, не разбрах. Ако беше избрал мене, щях да умра аз. Успях да разсека ромееца от рамото до кръста, като прерязах плетената ризница, но върха на меча, защото той се отдръпна. Смъртно раненият ромеец изтърва събята си и се облегна на стената с увиснали ръце. После ги вдигна и разтвори разсечената ризница, сякаш искаше да ми покаже сърцето си. От гърдите му бликнаха кръв и злато овързал беше ялото си с нанизи от корубестиномизми, мечът ми преряза нишката. После в локвата кръв пред нозете му затопаха като чели грахови зърна, то бяха невидими рубини. Измих монетите и камъните в кратер с червено вино. Златото заблестя, но рубините не се виждаха. Богат бях, ще рече, свободен. Отидох в църква не от тия, където се събираше плячката. Чудно. Нещо, защо съдбата избира в седните на Христовото разпятие, за да нанесе своите удари. Константинопол падна през великденските празници. Калоян ни разби на връх великден. И сега е Сегюр се предаде през велики пости. В църквата запалих свещ за чудесното си спасение, защото румеецът можеше да избере мене за своя пръв и единствен мах със събята. Странният рицар на свещената книга 24 Запалих и свещ за душата на мъртвия си спътник. Бях навил на низите с златни монети и скъпоценни камъни, както мъртвия румеец върху голите си гърди. Най-напред хладенееха, после се затоплиха като навити около сърцето ми смуци. Защо не се качих на някой от корабите, с които рицарите напускаха Константинопол? Симон Дюемонфор избяга още в зара. Останах, за да изкушавам провидението. И куманите, които ме свалиха от коня пред Адрианопол, развиха жълтите и червени змии на златото и рубините от гърдите ми. Кой знае, може пък това да ми спаси живота, помисли са, че ги чака богат откуп. В Търнов се говореше за богатството, намерено под ризницата ми. Някой от пленените и освободени рицари навярно бе разказал за мене, когато се е върнал във Франция. Светата църква, което чува и помни всичко, веднага е разбрала, че съм крадец, защото всички добре знаеха колко медни монети се гонят в пазвата на Енри Дювентадорн. Когато се върнах във Франция, често сънувах, че жълтите и черве. Низми се преплитат около гърдите ми. Усещах дори странната милов. Кана за метал и камък. Но не забогатях. Да, алчен бях, но не можех да хвана клетника еврейните, евреите, бяха десетки хиляди в прованс, умни, богати, изключени от защитата на църквата, вампири, жадни за детска кръв, чародеи и слуги на кабалата, съгледвачи на сарацините, Та не можех да хвана клетника Еврейн, да го обесе надолу с главата над слаб огън, а после да го изгоря и да рубя в пепълта, за да намеря златото, което е глътнал. Алчен бях, защото всичко около мен се мереше с злато и кръвта, и честа, и вярата. Няма добър кон, няма силно вино, няма топла жена без злато. Струваше ми се, че нашите рицари навикат за по-голяма господня слава и за сендени, ами злато и земя алчен ли бях. Наред с оня бретонски барон, владетел на гибелна на моряците скала, на която в буря паля огньове. И като разграбвал потъващите кораби, сочил скалата и казвал, ето диамант, какъвто няма в нито една корона. Фрим попаднах, защото след убийството на Робер Дюрон Можех да търпя похвалите на кръстоносците. Симон Дюнофо, съсед на Симон Дюемонфор, ми плати да го придружа до Рим, където се надяваше на Латеранския събор папата да признае владението му над някакви замъци на Рай Улуски. Според епископ Фолкон обаче дълг на рицарите от Христовото воинство беше да тръгнат срещу замъка Крост в Дилце за Валенция, който принадлежеше на Адемар Дюпоатие, граф. Антон Дончев 25. Валентиануа Истина е, че Симон Дюнофо ми плати по-добре. Странният рицар на свещената книга. 26. Нощта преди третия ден. Не можах да заспя. Станах посред нощ и почвам да пиша. Трябва да разкажа за срещата с Боян, да я отмина, да я забравя, за да вървя нататък. Господи, след 30 години не мога да реша дали тази среща е проклятие или благословия, дали е навъждение или аз сам намерих в нея нещо, което всъщност го няма. Чувам тихи и притайни женски хлипания, които иначе дневните песнопения милостиво заглушават. Жените като че ли плачат на сън или и другите като мене не спят. Да, вече 30 години повтарям всяка дума и си припомням о нова трепване на устните. И все не мога да разгадая оня прощален поглед на Боян. Стояхме под стените на Лаверур, укрепено селище върху хълм, овенчан от здрави крепостни зидове. Вътре бяха еретиците, наоколо се ширеше станат на обсъдителите. Симон Дюемонфор не беше с нас, той току-що се беше върнал от Франция в завоеваната от него страна изгняв и с гняв и негодование бе разбрал за възстанието на своите поданици, както той наричаше провансълците. Симон доведе със себе си мнозина знатни рицари и десетки барони, но нямаше пешаци. В ним, на пет часа път от Белкер, той събра своите отряди, прие светото причастие и тръгна срещу Реймон. С него бяха два мината му братя. Аз с Доминиканеца стоях под Лаверур, защото от тук трябваше да излезе трубадурът Пейре от Емуасък, за да тръгне към Търнов да вземе свещената книга. На 500 ти от крепостта, докъдето не стигаха стрелите на арбалетите, земята се беше разтворила и показваше огнените си недра. По повеля на доминиканеца бе изкопана огромна яма. Зинала 20 стъпки. В нея бе струпа на клада. След бурните пламъци. Които пропадиха кръстоносците далеч от огъня, кладата изгоря и се слегна. Емата се напълни с жар, като съсъд стечен огън. Жарта слизаше малко по-низко от изпепеления ръб на земята, но от време на време избухваха къси пламъци, сякаш огънят се мъчеше да прелее. Ярките разтопени главни бяха наредени като върху решетка, а огненият дъх идеше някъде отдолу. Дали ямата не слизаше като гърло на вулкан до сърцето на земята? И там навярно беше при изподнята. Край ямата стояхме ние, палачите и аз, Доминиканеца и Дозина. Антон Дончев 27. Рицари Нетърпимата жега затопляше дясната страна на лицето ми, дясната ми ръка и бедрото ми, а лявото ми слепо очие леденеше. Пролет беше, от земята избиваше светлозелена трева, крехка и нежна, с корени, потопени в светлина. Някои от рицарите нахлупваха шлемовете си обърнати железни ведра с прорези за очите, като същества от друг свят и друго време. Всички носехме бели кръстове върху плащовете. Срещу нас, поблизо до ямата, стояха скопчени 20 на пленени еретици с ръце, вързани зад гърба. Макар да беше ярко пладне, червената светлина на жарта ги огряваше със ловещо сиение. Стените на лавероро опушени, мачни, но горди подпираха небето на север от ямата. Отгоре бяха поръбени от хора, от време на време светваха искри върху острията на копия. Вятърът духаше от към крепостта, хората пееха и дори можеха да се различат отделни слова. Песента приличаше и на черковен псалм, и на боен призив. Нямаше защо да се напрегам да чуя думите, знаех ги. Те пееха. Ние се вдигнахме в Прованс, въпреки изнемогата и ужаса от сетнините. Господи, молим те, помогни на града, защото ни водят възторгът и великодушието. О, светли и могъщи народе, твоята дързост е гордостта на Прованс. Гледах пленниците синовете на този светъл и могъщ народ, изпокъсани, окървавени и съборех да не ме зарази тяхното безумие и отчаяние. Борех се, то се знае, с насмешка и горчевина. Ето докъде ги бееха докарали възторгът и великодушието. Монахът оглеждаше малкото стадо от пленници. Изведнъж, без да се колебае, посочи някакъв човек, застанал някъде по средата. Два мина от мъжете без лица, оковани в шлемовете, изтласкаха е мъжа пред Доминиканеца. Пленникът застана на крачка пред нас. С ужас открих, че той ми прилича по осанка, по ръст и дори по лице. Би могъл да бъде някой от моите петима братя. Челото му беше превързано с червен парцал, бутушите му бяха откраднати, синьо-червените му стъпала се впиваха и едва-едва потъваха в мократа земя. Дали доминиканеца го беше избрал, защото приличаше на мене? Изтръпнах от лошо предчувствие. Монахът вдигна пред лицето на еретика сребърно разпятие, окървавено от червеното сияние на огъня. Усещах, че кръстът е топъл като. Странният рицар на свещената книга 28. Човешка плът Доминиканеца каза, клетнико, целуни кръста и се откажи от твоята трижди прокълната ерес. Мъжът отговори на прованселски с твърд и ясен глас, но си личеше, че е чужденец. Не бива да целувам кръста, на който е разпнат нашият спасител. Монахът каза, ти се осмеляваш да скверниш светия кръст. Мъжът каза, това не е светиня, а уредия за изтезение. Монахът попита, кой си ти? Мъжът отговори, Боян от земен. Монахът попита, българин ли си? Мъжът отговори, българин съм. Това всъщност не значеше, че е роден българин, защото бугри и българи се наричаха, кажи речи, всички еретици от Черното до Северното море. Тогава доминиканеца с рязко движение смъкна от плещите на Ема жълкасания черен плащ. После безстрашно пристъпи до ръба на адската яма и метна дрехата върху огъня. Но плащът не падна върху жарта, дори не е докосна, а се вдигна нагоре, издухан от жаркия дъх на огъня. И се разлюля и размята, та полетя над ямата като обезумял прилеп или. Пияна гигантска пеперуда Внезапно пламна, изгоря и се вдигна нагоре. Напърцали сива пепел. Доминиканеца отново застана пред Еретика, а лицето му лъщеше от пот, като че ли бе почнал да се топи. И каза: След миг тялото ти ще се превърне в пепел, като този плащ. Мъжът тихо отговори: Моето тяло ще умре, защото е творение на сатаната. Но духът ми ще излети в небето, като този плащ. Монахът попита, не вярваш ли във възкресението от мъртвите и във вечните мъки, които те чакат? Мъжът отговори, как може превърнато в пепел тяло да се вдигне отново? Монахът каза. Антон Дончев. 29. Да. Но това е твоето тяло, клетнико. И в моя власт е да те спася или да те предам на огъня. Стори ми се, че му питане като съдник и инквизитор, но като човек, който иска да научи нещо съкровено и тайно за другия човек, за себе си, а и за всички хора. Дали се надяваше, че този син на смъртта ще му разкрие душата си и ще му предаде някакво откровение? Не беше ли питал с тези думи и други клетници в мига на последното причастие? Тогава изведнъж разбрах, че говори на мене. В главата ми звънна, в очите ми светна. Сякаш върху мен се срина и разсипа на хиляди огледални късове огромен покрив от прозрачен лед. Оня е човек на среща, този еретик, той беше мой брат. Неговите думи можеха да бъдат и мои думи, чаках ги. Огънят бучеше. Отдалече идеше отчаяната песен на еретиците върху стените на Лавелор. Мъжът каза: Само душата ми е от Бога. Всичко друго е на дявола. Нима Бог е направил този свят пълен с насилие, плач и злини? Той трябва да се разруши и да се построи отново. Аз? Как бих отговорил аз? Безпощадно си признах, че в какъвто ви? Бог да вярвам към каквото и учение и братство да принадлежа, щях да отговоря. Признавам всичко, което поискаш. Само да остана жив. После все някак щях да се измъкна и да се върна при Бога и при братството. Мъжеството на човека, който можеше да бъде мой брат, не беше по моите плещи. Доминиканеца за първи път сведе глава и се загледа в сребърния кръст, който сега държеше притиснат до гърдите си. И докато Доминиканеца гледаше кръста, Боян от земен погледна към мене. И ме видя. Лицето му се преобрази. То беше измъчено, но по него нямаше рани и кръв, а червеното сияние на жарта му придаваше странна сила и жизненост. Той ме видя и ме позна. Или се удиви, че вижда като че ли себе си. Не зная. Ето този израз на лицето му и този поглед не мога да разгадая вече 30 години. Челото му едва забележимо се приповдигна, устните му трепнаха. Можеше ли да се зарадва на срещата на крачка от смъртта и дали това трепване на устните беше поздрав или? Знак на пренебрежение, дори презрение. Господи, понякога си мисля, че той намери сили за саможертвата си, защото ме видя и разбра, че му приличам като негов брат, дори като близнак. Дали не реши, че той може да си отиде, защото оставам аз същият като него? и с мене той или част от него ще остане да живее. Ако е така, наистина не зная. Странният рицар на свещената книга 30. Доминиканеца уморено изрече в огъня. Два мина от пратениците на преизподнята с железните лица тръгнаха към еретика. Но той пристъпи към огнената яма една, две, три широки стъпки, спря се, погледна ме, после се отласна с могъщ отскок и отлепи окървавените си стъпала от кълната земя. И падна по лице в жарта. А тя се разтвори, сякаш беше огнена лава, защото жарта пазеше очертанията си, но вече бе куха и се покриваше със сребърна пепел. И огънят погълна еретика човека, който се нарече Боян от земен. Пленените еретици писнаха с един глас от 20 гърла. Писна и далечната, но не чак до там далечна крепост. Пищаше и някакво ето диви гъски високо в небето с гласовете на отчаяни, прокълнати души. До Домонаха приближи един от железноглавите и рече с глас, който кънташе изпод шлема му, а останалите. Монахът му обърна гръб, погледна ме в очите и каза, в огъня. Зад гробният глас изрече, сред глутницата от вълци може да има и заблудени овце. Измеш, до еретиците може да има и добри католици. Монахът каза, избийте ги всичките. Бог ще се умее да различи своите на небето. Антон Дончев 31 Третият ден Едно Срещнах Пейре Дюемуасък в една кръчма. Навярно е имало врява. Дим и мирис на печено месо, а от огромното огнище е лъхал топъл дъх. Не, нямало е огнище. Откак Боян от земен скочи в жарта, стоя далеч от всяко огнище. Не помня дали лицето на Пейре беше осветено от факла. Или слънцето е надничало през тесен прозорец. Помня само една белозаба усмивка. Винаги когато видя човек да се усмихва като Пейре, сусни, разтворени не за смях, а за поздрав към хората и към светлината, тогава някаква бяла светкавица пронизва. Сърцето ми. Хората на папата донесоха на доминиканеца, че трубадурът Пейре тръгва към Търнов да вземе свещената книга на богомилите. С него вървяха още трима души жонглюр, гълтач на огън и коняр. И тримата не знаеха нищо за книгата. Пътуваха с каруца. Най-напред мислех да ги следвам, което не беше трудно, после реших, че по-просто е да стана спътник на Пейре. Аз бях Анри Вентадорн отивах до Константинопол. Лесно щях да накарам Пейре сам да ме покани да отида с него до Търнов. Кой можеше да разтвори ризницата ми и да стигне до пергамента, залепнал до гърдите ми посланието на Инокенти III до цар Борил. И тъй отидох при Пейре. Не мога да се отърва от спомена за усмивката му. Чудех се какъв еретик е този млад засмян русокос мъж, който се радваше като дете, че е жив и може да подари на хората своите песни. Той хем стоеше пред мен, напръщал от здраве и хубост, и забиваше белите си забив жила в бутна на глиган, хем в същото време витаеше. И с някакъв друг свят с прекрасни дами, които нямаха нощни гърнета под лужето си, в градини, в които цъфтяха нетленни цветя и се лееха неземни песни трябва да призная, че веднъж сънувах света на Пейре. Как се оправяше Трубадурът в нашия кален свят, където вместо прекрасната дама го гледаше Божията майка? Как Бог намираше място в сърцето му, заето от любов към жените? Нали за него, еретика, нашият земен свят бе създаден от сатаната? Полека-лека разбрах, че любовта на Пейре прези. Разтудената пресметливост и жестокостта на хората, че тя прелита над оградите на замъци, че тя те пита дали си човек, а не дали си благородник. Пейре ме гледаше с разширени от възхита очи, не защото бях от странният рицар на свещената книга. 32 Петото поколение владелци на замъка Вентадорн, а защото носех същото име като Бернард Ювентадорн. То се знае, той веднага ми протегна лютнята си, на нея можеше да се дрънчи като на китара и да се стърже слът като на виола, та той ми подаде лютнята си, за да му попея. Като че ли всички от рода Вентадурн трябваше да са труба дори. Върнах му я с кисела усмивка. През нощта не спах. Когато приех за ръката на папата, мислех, че съм избран и защото съм убивал и съм готов да убивам. Такъв бях войник и убиец. Мислех си, че навярно трябва да убия хората, които носеят или пазят свещената книга. Бях готов на убийство. Сега, когато видях за смения Рус Великан с лютнята. Хубаво казваха за коравелите главорези, че ако искаш да убиваш някого, най-добре е дори да не го заговаряш, а мълчаливо да удреш. После, като познаваш човека, ръката ти трудно се вдига. На отринта тръгнахме заедно. Изостанах и се върнах в страни от па. Тя, по който дойдохме. Разбира се, ни следяха трима нехрани майковци. Сризници под закопчените плащове. Можех да ги убия и тримата, но вдигнах рамене и препуснах след пейре. Какъв бях, та доминиканеца да ми вярва? Две. В колата пейре возеше три клетки с гълъби в дните на това пътуване мразех гълъбите. Когато ме затвориха в кулата на Търновската крепост, по каменния ръб на прозореца къцаха гълъби. Битката при Адрианопол беше през април, през май ме затвориха в кулата мене и седми на пленени рицари. Гълъбите гукаха тъй се ладусно и тъжно, толкова нежно емилваха с човки крилата на гълъбиците, че никой от тези закоравели мъже не смееше да гъкне, да не подплаши птиците. После взехме да отделяме шепи трохи от оскъдните си залъци и да храним гълъбите. Тогава видяхме, че са алчни и жестоки птици, почти като хората. Някакви техни графове и барони падеха клетите пари с такава злоба, че трохите се разхвърчаваха и самите насилници оставаха гладни. На всичкото отгоре стражите се развикваха, че сипем трохи върху шлемовете им. Любовта ми към гукането и гълъбите съвсем изчезна, когато пред очите ми един гарван изнасили гълъбица. Тя му се предаде, клекна и разтвори крилата си, та ги опря в камъка. А той черният дявол стръвно е кълвеше по шията. Антон Дончев 33 Гълъбите на Пейре неусетно взеха да се борят да върнат любовта ми. Разбира се, веднага се досетих, че това са гълъби-вестители. Те носеха пергаменти в турбички на шиите или като пръстени на кръчетата. Пейре, без да се крие от мене, пускаше гълъби, сетна от някакво село, вземаше нови клетки с гълъби. Небето от черното и бялото, чак до северните морета, бе оплетено от невидимата мрежа на пътищата, прелетени от гълъбите на еретиците. Спомних си, че при обсадата на някакъв замък рицарите събираха ловни соколи и ги пускаха срещу гълъбите от крепостта. Когато гълъб отсвъка проснатото ви пране, когато окълве хляба, оставен на трапезата, когато ви събуди в ранни зори изгукането си, не го кълнете и не го прогонвайте. Вдигнете глава към небето, където е нашият небесен отец, и вижте волния полет на неговите птици. Кой знае, може някоя от тях да носи блага вест? 3. Качихме се на кораб в Марсилия и стигнахме Константинопол. Нашите кръстоносци с помощта на венецианците го бяха огризали и опускали, но не можаха да отнесат стените като на замъци от приказките и величавите сгради и мраморните паметници. Константинопол си оставаше Константинопол. Тръгнахме с Пейре към Търнов. И на граничния окоп срещнах Емеркит. Нямаше как да сбъркам, той беше застанал на хълма в страни от пътя, сраснал се с коня си, дошъл като видение от много, много далечни степи. И като се приближи, виждаше се, че лицето му не беше като нашите лица, кърваво черно лице судрана кожа, за да не расте брадата му, та да се заплита в забралото на шлема, очи цепки, които като че ли бяха сплеснали жълтите му зеници, очи на тигър. Помислих си, че когато ме пусна, не се оговорихме дали мога да се върна. Все пак не бях платил откуп. Емеркит идеше като приятел. Същата му гъща ръка, която бе изпратила мене, изпращаше и него. Еретиците имаха гълъби, но папските хо. Раможе би имаха ястреби. Емеркит знаеше за какво идвам. И той решил, че най-просто е да ме срещне като стар познат от годините на моя плен. Но усетих, че Пейре стана предпазлив. И нито веднъж не запя пред Емеркит. Странният рицар на свещената книга. 34. 4. Изведнъж колелото на съдбата взе да се върти като полудяло. Тъй текла бавно и кротко река, се втурва през бързаи, пени се изтеснини. Хвърля се във водопади. Отседнахме в голямо село пред проходите през Хемус, ние с Меркит в странно пейре в някаква къща в края на селото. Видях, че в дъното на двора, зад пчелина, шумеше галабарник. Пчелите се виеха над кошерите, галабите над галабарника. Станах в ранно утро, преди изгрева на слънцето. Русата още не светеше, а тежеше по листата и тревите като капки разтопено улово. Излязох и тръгнах през поляните. Ботушите ми бързо потъмняха на От русата. Отидох до оня галабарник от към гората. Гълъбите тък му се разбуш. Деха пчелите още спяха. От някъде от към сивото небе, долетял морен гълъб, едва размах ваше крилете си и кацна на дървената решетка пред клетките. Почна да го кълпоено и радостно. Отидох и като протегнах ръка, поех го от решетката. Той се сгуши до гърдите ми, усещах как бие сърцето му. На. Кръчето му имаше превързан грижливо пергамент. Помилвах гълъба и той клъвна палеца ми. Гладен беше. Прочетох пергамента. Пишеше на провансалски. Пейре трябваше. След седмица, на залез в неделя, да застане там, където пада сянката на Будуеновата кула. Да държи в ръка своята лютня. При него ще дойде човек, който носи медна купа, наметната скърпа с извезени гълъби. Ако е облачно и няма слънце, човекът с купата и кърпата ще го чака пред къщата на госпожа Кереца, която продава любов. Над вратата на къщата имало камен на плоча с издълбаното име на продажната жена. Стоях с гълъба в ръка, а той все кълвеше палеца ми. Чудех се дали да върна отново пергамента за крака на гълъба. После, като затърсих. Тънката струна от котешко чревце видях, че е паднала и се е скрила в мократа трева. Пуснах гълъба и прибрах пергамента в пояса си. Когато малкият ни керван пое към планината, препуснах спейре напред, докато останалите конници се загубиха зад поредния завой. Ка. Захмо, Пейре, аз не съм човекът, за когото ти разказах. Той опана юздите на коня си и обърна към мен лице. Казах му, Емеркит не бива да забележи, че говорим нещо важно. Антон Дончев 35 И добавих, да, аз съм Анри Дювентадорн. Изпратен съм от папата да пленя вашата свещена богомилска книга. Пейре пребледня и се прегърби, като че ли му приложа. Едва из дума ти знаеш за книгата. Казах му, знам всичко. Извадих от пазвата си свитъка с папския печат. Извадих изгънатия пергамент. Това е послание на папа Инокенти III до цар Борил. А това е пергаментът, който донесе ваш гълъб. Играта е загубена, пейре. Той дълго мълча, като дишаше бавно и дълбоко, мъчеше се да дойде на себе си. Беше певец, но имаше сърце на войн. Накрая изрече: Игра. Не игра. И пак дишаше дълбоко и мълчеше. Мълчах и аз. Той пръв проговори: Знаеш ли какво означава за нас свещената книга? Отвърнах му: Зная. Папата ми дава за нея 5000 златни венециански дуката. Той намери сили да се изсмее, но все едно, че плачеше. 5000 дуката за словото на апостол Йоанн. Ала Штом спасителят бе продаден за 30 сребърника. Казах му. Пейре, ти си умен човек. Изучавал си гръцките мислители. Чел си. Арабски ръкописи. Вашето пето евангелие е написано от един поп, наречен Богомил или вие сетне сте го нарекли мил на Бога. Преди две и половина столетия, по времето на българския цар Петър, Син Симеонов. Той ми каза, а ти не си чел четвъртото Евангелие. Там накрая нашият спасител казва на апостол Петър, когато Оня го пита за съдбата на апостол Йоанн: Господи, аз той е какво ще стане. Нашият спасител му казва, ако искам Той да остане, докато дойда, Тебе що ти е. Още тогава се е разнесла между братята тази дума, че този ученик няма да умре, докато Исус се върне. Анри за пръв път в разговора ни той ме нарече по име Анри, Исус още не се е върнал. И апостол Йоанн е още жив. Какво можех да му кажа? На човек, който вярваше, че апостол Йоанн е живял 1200 години. Вярата за това е вяра, защото не се подчинява на разума. Най-сетне Пейре отново проговори. Каза ми, отвръщаваш ме. Странният рицар на свещената книга. 36. Може би го каза и така, без да мисли за последствията, като дете, каквото всъщност си оставаше. А може би искаше да ме обиди, да ме нарани, дори да ме накара да се сбием. Той труба с лютнята, срещу мене боеца, чийто меч бе пронизал поне 10 сърца. Мълчах. Той каза, отвращаваш ме. Ти и всички римски лъжехристияни. християни. Казах му, за Рим лъжи християни сте вие, еретиците. Той ми каза, Анри, Анри, ти слеп ли си? Христос е проповядвал бедност, папистите тънат в злато. Христос е казал да прощаваме, да не убиваме, а римската църква преследва, изтезава, убива в името на Христа. Казах му, и аз мисля като тебе. Той извърна към мене бледото си лице. Остарял беше, устните му се бяха ступили, очите угаснали. Гледаше ме с недоверие, а като чели и с надежда. Повторих, да, и аз мисля като тебе. Той попита, тогава, защо служиш на папата. Отвърнах с глас съвсем нехаен, но усещах горчилката в него, ти го каза папистите тънат в злато. Папата плаща добре. Пейр изрече с презрение, ти си наемник. Въздъхнах дълбоко. Тези приказки не ме забавляваха, а на всичко отгоре бяха губане на време. Казах му, аз пък се отвръщавам от тази нелепа увереност на фанатиците, че те винаги се прави. Пейре ми каза: 30 000 избити в Безие. 20 000 вземен. Хиляди. Клади в прованс, Илдюфранс, Германия, Ломбардия, България. Исте. Завани, изгарени, заравени, живи. Ние ли сме фанатиците? И ти си на другата страна. Казах му, не съм на ничия страна. Той ми каза с глухия глас на болник и с мъдростта на старец, това е невъзможно. Ти не искаш да избираш, но другите са те избрали. Винаги, винаги всеки е от едната или другата страна. А тези, които се заблуждават, че са посредата, те най-много ме отвращават. Заболяме. Но бях далеч от тук до звездите да измъкна меча си и да хлопна този хлапък по главата с плоското на острието. Казах му. Антон Дончев 37 Пейре, ако човешкият род се беше променил ей толкова, колкото един палец от деня, в който спасителят умря на кръста. Ето, е толкова да беше станал по-добър. Ако, ако... Винаги е едната страна, другата страна. Но чия страна? И от двете страни има добри и лоши. И добрите са малко. Много малко. В какво да имам вяра? Пейре веднага ми отвърна, сякаш вече бе чувал тези думи, да имаш вяра означава да избираш. Да бъдеш свободен. А ти си роб на страстите си. Човек, който се продава, такъв може да бъде само от едната страна, от към продажниците. Препуснах напред. После обърнах коня си и се върнах. Пейре спря коня си и ме чакаше бледен и решителен. Казах му, дай ми лютнята си. Мислех, че не може да стане побледен. Но той побеля. Устните и очите му побеляха. Казах му, трябва да отида на срещата с твоята лютня. Той откъсна лютнята от гърдите си, както майката откъсва от себе си кърмаче, за да го поемат палачите. Разбрах, че се предава. Стояхме един срещу друг, коленете ни се допираха. Някъде далеч. И зад завой се показа Емеркит. Обърнах своя кон, хванах по водите на коня на Пейре и сега ездехме стреме до стреме. Аз казах: Пейре, ти знаеш, че трябва да те убия. Той мълчеше. Казах му, готов съм да ти повярвам, ако можеш да ме накараш да ти повярвам. Закълни се в най-светото за тебе, че няма да предупредиш богомилите с твоите гълъби. И до вечера, когато спрем да нощуваме, ще възсетнеш коня си и ще се върнеш в Константинопол. Той мълчеше. Казах, закълни се, че ако ме предадеш, десницата ти ще изсъхне и никога няма да докоснеш труни, че езикът ти ще залепне на непцето и ще унемееш. Той каза с непоносима болка и с отчаяна молба в гласа, моля те, не богохулствай. Мразех се. Защо се мъчех с мрачен присмех да намеря някаква прилика между пленените евреи на брега на реките на Вавилон и певеца Пейре? И те са били певци. Знаех, че въпреки всичките си клетвите на накрая бяха пропели погледнах към Пейре. Съжалих го, съжалих себе си. Казах му. Пейре, борбата на албигойците е загубена. Повярвай ми. Вие му. Жете да се борите с папата, но френският крал ще ви победи. Той иска прованс и ще го има. Да, ако занесеш книгата, ти ще дадеш надеждана. Странният рицар на свещената книга. 38. Обречените. И заради книгата и заради тебе ще измрат още десетки хиляди храбри мъже. Пейра изрече с наведена глава, защо да живеят като предатели. Казах му, те не са предатели. И ти не си предател. Да отстъпиш пред жестоката правда не е предателство, а мъдрост. Той все мълчеше. Дали не събираше сили си, да умре? Мислех, че съм го пречупил зъбите ме заболеха от стискане и аз събирах сили. Пейре глухо изрече, кълна се в пепелта на баща си, която се смеси с пепелта на дяко на Жерар де Ламот и с пепелта на още 15 албигойци в кладата под стените на Лавор. Няма да те предам на богомилите. Искам да живея. Чух трупот от купита, като че ли почна да бие тревожно сърце. Емеркит ни застигаше. Шест. Вечерта стигнахме село с крепост край него. Приеха ни в крепостта. Легнах си в някаква килия, смазаното мора и от теснотията на каеменните стени. Послед нощ се вдигна врява, задрънчаха оръжия, тясното прозорче се освети от сиението на факли. Излязох пред вратата, тя гледаше направо към вътрешен двор. Емеркит ми каза, Пейре е избягал. Наутринта утринта ще пратя хора по диремо. Легнах си отново. В най черните мигове преди зазоряване изведнъж отворих очи. В килията беше тъмно. Усетих, че до мен притаяно диша човек. Напипах дръжката на меча си, пахнат под козинявата възглавница. Из мрак дойде тихият глас на Пейре, Анри, аз съм. Той беше коленичил до лужето ми. Седнах и стъпалата ми замръзнаха върху каменните плочи на пода. Той прошепна, върнах се. Като че ли не разбрах, че се е върнал. Той каза, трябваше да ти говоря. Казах му, е мерките разбрал, че си избягал. Той попита, колко докато ти дава папата за свещената книга. Отвърнах му, пет хиляди. Защо не му казах, ти знаеш. Още не бях се разбудил. Антон Дончев 39 той каза, ние ще ти дадем 15 000. Въздъхнах дълбоко. Той може би помисли, че се съмнявам. Рече ми, преди да тръгна, епископ Бъртран Дан Марти ми каза, че ако книгата падне в ръцете на папистите, мога да заплатя за нея 15 000 дуката. Чуй ме, можех да ти кажа 50 000, 100 000. Но 15 е цената, която можем да платим. Отново въздъхнах, пейре, пейре. 15 000 дуката. Ти сам каза някога дали 30 сребърника за самия Христос. Времената се менят, мени се и цената. Той настойчиво говореше, повярвай ми, имаме парите. Казах му, този, който прекалено вярва, има малко разум. Или съвсем го няма. Фанатикът не е разумен. Той помълча, сетне ми каза, не те разбирам. Що искаш? Казах му, не си разбрал. Аз не се продавам. Моята работа струва 5000 дуката. Не аз. Той мълчеше. Стори ми се, че почвам да различавам в мрака някаква сянка. Той все така коленичеше пред мене като блудния син, който. Чака бащината благословия. Изрече тихо, но настойчиво, почти. Тържествено, книгата трябва да се занесе в укрепения замък Беранкел. Ако заемъкът е паднал, книгата да се занесе пред разрушената черква на името на Свети Назари в Безие. Всяка неделя там ще чака сляп просяк с малко дете. Ще е наметнат сукасен плащ на кръстоносец. Кръстът ще е разпрън и закърпен с черен конец. После Пейре тихо открехна вратата на килията. И се стопи в мрака. Седем. Отново съм заспал, все едно, че не бях се събуждал. Може и да съм сънувал, че Пейре е идвал при мене. Дори не го видях, чувах само гласа му. Но не било съдено да си отспя. Когато на сутринта отворих очи, над мене се беше надвесил Емеркит и ми подаваше пергамент. Каза ми, това са признанията на трубадора Пейре. Станах, отидох до ъгъла на килията, където светеше на утринното слънце сребърна вода. Странният рицар на свещената книга 40. Дървено ведро До ведрото бе изправена, опряна на стената, лютнята на пейре. Изсипах вода върху главата си. Емеркит ми каза, пейре се върна. Хванахме го. Ето какво ми каза. Поех пергамента. Седнах на ложето и видях, че дръжката на меча ми се подава изпод възглавницата. Казах на Емеркит, изтезавал си го. Той поклати глава. Не. Казах му как ще го изтезавам. За певците злото, което си въобразят, е по-страшно от истинското зло. Той проговори. Погледнах пергамента. Там беше написано това, което вече знаех от посланието на гълъба. Попитах Емеркит, къде е Пейре. Той каза, мъртъв е. И видя нещо по моето лице, което го накара да заговори, сякаш му леше прошка, той искаше да умре. Дадох му възможност да избяга. Той се остави да го убият. Мълчах. Емеркит каза, Анри, той ми беше благодарен. Измъкнах меча и го сложих на коленете си. Острието и съска, когато се измъкваше от ножницата, тя остана затисната от възглавницата. Лявата ръка извадих от пояса сионя, другия пергамент, донесен от гъла. Беа. Казах на Емеркит, ето тук е написано всичко, което ти е казал Пейре. Знаех го. Той не е предател. Емеркит повтори, той искаше да умре. Казах му, Емеркит, ти говориш като Господ. Той мълчеше. Казах му, когато хвърляхме заровете, от едната страна беше моята смърт, от другата моята свобода. Ти нищо не губеше. Ти искаш да си Бог. Ти си дал възможност на Пейра да избяга или да умре. Не си му дал възможност да се бори с тебе. Той мълчеше. Казах му, ако не беше последният от племето на емеркитите, щях да те убия. Той проговори и каза, Имам деветима синове от три жени. Сега племето на Емеркитите има десет мъже, деветимата мои синове и аз десетият. Искаше да се бием. Искаше да предизвика съдбата, да види нейното. Антон Дончев. 41. Решение дали трябва да остане жив той, когато някога тя бе избрала да живее измежду десетки хиляди Емеркити. Или щях да живея аз, който сто пъти бях хвърлял щастливия жреби. Бихме се. И аз го убих. Осем. Бавно огледах бедното наследство, което ми остави Пейре. Маршавата турба с оскъдно облекло реших да оставя в ръцете на първия просяк, когато срещна. Лютнята ми трябваше. Лист пергамент с надръскани върху него стихове пъхнах под ризницата си до посланието на папата и съдбоносното писмо на гълъба. Да, гълъбите. Разбира се, Пейре мъкнеше със себе си клетка с три гълъба. Клекнах пред тях и те възбудено взеха да препъхват чувките си през преплетената върбова решетка. Гладни бяха. Стори ми се, че познах гълъба, който донесе писмото за срещата в сянката на кулата. Целият беше сив, с черен гердан около шията. Кълвеше палеца ми, но нежно и ласкаво като в и близка и тъй далеч на утрин. Наистина можеше да бъде и същият гълъб, ако го пуснех, щеше да се върне в оня гълъбарник до пчелина. Не знаех къде бяха гнездата на другите два гълъбеа. Днес, сега бих могъл да разпозная и да нарека по име 20 гълъба дълги години дружах с гълъби. Извадих от чупена пита хляб, която трябваше да изяда клетият пей. Ре, сърцевината на хляба беше мека. Замислено търкалях лъци и правех малки хлебни топчета. Издигах длан пред гълъбите и текълвяха топчетата. Сетне трогателно вдигаха глави към небето и протягаха шии, за да преглътнат. Не можех да ги пусна. Щяха да се върнат без писма и веднага щяха да предизвикат тревога. Можех, разбира се, да откъсна главите им. Можех дори да ги опека за вечеря. Но казвах си, аз галъбите, както лютнята, принадлежат на Пейре. За другите еретици те бяха опознавателни знаци. Реших да взема гълъбите със себе си. Дали ако знаех какво ще се случи, бих ги взел със себе си. Си? Странният рицар на свещената книга. 42. Четвъртият ден Едно Стоях на кон на Света гора, над Царевград Търнов, и гледах града отгоре и отстрани. В ранното утро долината под краката ми бе пълна с мъгла, но изгря слънце и я е стопи. Най-напред изплува златният кръст на Царевецката катедрала, после се показаха заберите на крепостта. Тъй полека-лека мъглата слизаше по стръмните хълбоци на скалистия полуостров и градът растеше и с мъглата все по-висок и по-висок. Докато блеснаха зелените води на река Етър. Усетих, че челюстите ме болят. Спомних си двете години пленничество в този град, когато от сутрин до вечер стисках зъби и нощем стисках зъби, тъй челюстите непрестанно ме болеха. И си мислех някога, преди векове, на тази планина бе стоял цар жрец, воин и магиосник. Затворил очи и почнал да си представя приказна крепост, несътворена от човешка ръка, недостъпна за враговете. Когато отворил очи, видял Търнов. Скалист полуостров с високи стръмни брегове, овенчан от каменни стени с стройни коли. Река, която го оби. Каля от всяка даров, Изкопан от богове и която се извива, за да го. Опаше като змия, а после се извива към втория хълм, трапезица. Към крепостта води тесен скалист стръп с пропасти от двете страни и той пресечен от дълбок процеп. Не може такава крепост да бъде създадена по прищявка на естеството, тя безряла в човешки уми човешка мечта. В този град, излязал от приказките, можеха да се случат неща, за които се разказва в приказките. Преди 30 години, когато ромейският император обсаждал Търнов, едно овчарче по име Литовой излезло от крепостта, а после се върнало и се оставило да бъде пленено от руемите. И в бълнуването сред агонията си то издало, че е пратено с радостна вест към Търнов и дала войската на освободителите българи и кумани, безбройни конници. Нямало никаква войска, тя живеела само в обезумялата от болка глава на детето и в пълното му с безумна смелост сърце. Но аз срещнах в Константинопол зрели мъже, които бяха избягали изпод стените на Търнов, защото видели далечния облак от Прахис. Под копитата на войската на овчарчето и видели в облака да светят бля. Съци от оръжие. После през нощта, осветена от пожарищата на запалените обсадни машини, цялата румейска войска се втурнала в лутбегли. Антон Дончев 43 Изпотъпканите били повече, отколкото падналите от българските стрели. Не зная, ако не стоях пред този град, пред този свят, създаден не само от човешки ръце, но и от човешки сънища и бленове, може би нямаше да сторя това, което стори този ден. Когато исках лютнята от Пейре, през ума ми бе минала мисълта, че мога да се въплатя в мъртвия певец и да отида вместо него да поискам книгата. После отхвърлих тази мисъл като горещ въглен, оставаше само да ме накарат да пропея. Но не можех ли да отида като спътник на пейре? Не можех ли в чашата на истината да налея отровата на лъжата? Заклевам се, дори не помня в кой миг ми дойде на ум да взема името на загиналия албигоец Боян от Земен не помня кога името дойде при мене. Навярно името и образът на човека, който стоеше зад името, бяха живели скритом в ума и сърцето ми. Можеше да се случи българските богомили да го познават. Мнозина го бяха видели от стените на. Лаверор. Но това име ме преследваше, та ме караше да преценявам сто. Пъти постъпката му и да го наричам то герой, то безумец, то глупак можех да отида при цар Борил и да му дам посланието на папа Инокенти. Борил вече знаеше за мене, бе изпратил Емеркит да ме посрещне. Но аз реших да отида на срещата, на която чакаха Пейре, и реших да кажа, че съм Боян от Земен. 2. Когато влязох в Търнов, оня е град край река Етър, проснат в белите нозе на крепостта Царевец, попаднах в друг свят, който не познавах. Не бях виждал такъв Търнов. Влязох в цирк, но цирк, построен в лудница. Той град приличеше на труп, облечен в ярки разкъсани одежди, яростно тързан от зверове и гложден от червей, потънал в изпражнения и благовония. Оглуши ме адска врява, задушиха ме пушеци и огньове, потънах в пот от жегата. Край мене мина черковно шествие, което смъка си пробиваше път по задръстените улици. Поразиме броят на свещениците, които изглеждаха поне като владици, блестяха сърмени одежди, корони, жезли. Крепостта и реката притискаха града, такъщите се катереха една върху друга, а по улиците трудно се разминаваха две натоварени магарета. Денят се случи голям черковен празник, то от околните градища и села беше надушъл хиляден народ. По хълмовете, които ограждаха града, димяха. Странният рицар на свещената книга. 44. Огньове и гъмжеше от хора, дошли да търгуват, да зяпат, да крадат. Разбрах, че на този черковен празник цар Борил бе свикал събор против богомилите. Гледах как слънцето се издига и пресмятах къде по залез ще падне сянката на Будуеновата кула. Като тръгнах подир сянката, стигнах площада, където изтезаваха еретиците. Господи, ти не беше дал на тези клетници дори уединението и уважението, което заслужава всеки човек, тръгнал да посрещне мъките и смърта. Страданието и жертвата на клетите богомили не можеха да се превърнат в средище на това тържище, не събираха погледите и вниманието на тълпите. Наистина, по ръба на площада се блъскаха зепачи, но друга тълпа, която бе заета със своите си работи, буташе зепачите към плочите на главния площад. Захласнатите зрители отскачаха ужасени, изблъскани до огньовете, в които се нажежаваха железата за жигосване. Тук нямаше клади, на които горят хора. Българите бележеха с нажежени. Железа режеха носове и уши, бичуваха свериди. И почти един до друг. Горяха огънят за еретик и огънят за печеното агне. Палачът с нож в ръце режеше жив човек а до него е месарят кълцаше заклановен. Еретикът, разпнат на колелото за изтезание, вопиеше, но не по-слабо ревеше продавачът на пържена риба. Страшно беше. И странно. Пробих си път, за да се отдалеча от този кръг на преизподнята. Влязох в предградието на чужденците. Когато идех към Търнов, мислех си, че може да се откроя сред хората, да предизвикам ненужно и опасно внимание. На чужденците бяха хиляди. В Търнов се срещаха три, дори четири свята. Търнов бе граница и средище на изтока и запада, на севера и юга. Пълно беше с румеи, а те са от 20 народа. Те се разминаваха със смъртните си врагове, кръстоносците, които бяха опленили и оплечкосали столицата им Константинопол. Кръстоносците пък срещаха сарацините, осквернителите на Божия гроб, срещу които бяха тръгнали на поход. Тие бяха пратениците на образованите и благородните народи са. Крепости, кораби и каменни затвори. Но тук бяха и варварите, както ги. Наричаха уния с каменните затвори. Тук бяха норманите, русите, конниците от степите кумани и печенези. Пазеше ги законът за гостоприемството на Борил, събираше ги общата изгода. Навсякъде друга да се срещаха с оголени мечове, тук се срещаха с оголени зъби. Съдбата пожела сянката на кулата да падне върху една кошара, оградено сплет изровено парче земя, пригодено да се тъпчат в него овчите стада, докарани за продан на тържището. Сега там се тълпяха стотина богомили, които наглед равнодушно очакваха своята участ. Край плета Антон Дончев 45 Обикаляха неколци на мъже с маски на зверове, дошли като чели от друго сборище, може би на демоните. Под наметалата им светеха ризници. Латинци бяха кръстоносци. Носеха маски, защото криеха лицата си. А криеха лицата си, защото вършеха дяволско и позорно дело, дошли бееха да купят еретиците за роби. Не смееха да влязат в кошарите и да опипат стоката, гносяха се от нечистотиите. Когато слънцето залезе и сянката се стопи, плетената от врата на кошарата се отвори и съсипаните и укасани човешки същества поеха по пътя, който водеше незнайно къде.